sa Operation Light Attack. Топинг за косата. Търсете в аптеките. Това е Ани, която готви чили. Как с новия си интелигентен мултикугър Тефал Cook Mintage, който е вдъхновява и напътства чрез сенсорния си екран. Тази вечер за по-малко от 10 минути тя приготви пиле с кокос. Тефал Cook Mintage. Революция в бързото готвене. Първо ги обновява само след 10 изпирания. Първо 30% стъпки за коледни окази и текстил, елхи, лампички, играчки, светещи фигури, венци и още хиляди продукти за коледна декорация сега на промо цени. Купи в магазините или онлайн на Мусюбриколаж БГ. To reach the unreachable star.